Хора, аз съм Светослав Иванов. Днеска ще се правим на луди с един мой приятел. Здравейте! Значи тук ще правим някакви гафове, да ще поудим. Между другото, аз съм в хотел в това Банско. Значи, бегайте от тук, като ви направим нашия гаф, направо ще рипнете. Не рипвай пред хората, рипващ мангал. Циганин. Сега ти разказвам. Не. Айде, Юле, излизай. Аз никога няма да разказвам. Отишъл с кучето си на лов. И как загърмяли, кучето избягало някъде дънголети лилейски. И сега ловджиите казали на ловджията: айде, заведи кучето си на сватби, за да свикне с гърмижите. Мали това пазавил, направо си напил с кучето, мали като тия пуснали да гърмат. Са, кучето заиграл хорой, айде, леке. И отмери. Юля, ти няма ли излизаш? Аре, бе. Аз никога няма да Аре, бе. Да. Между другото, това е една моя приятелка, Юля. А това е лудия Павел детска. Да рипвай! А това е нейният приятел, който е мой приятел. Моля ви, хора, погледнете! Погледнете, той иска да рипна! Той само иска да рипна! Аре, мъгни се, бе, сериозно. Мокрия Уили. Що дошил е, маняк? Гафове. Гаф. Казвахме гафовете. Гледай тата. Има връзки на това. Мали. Какво ще правим? Кой? Да го спели. И хора, това може да е за всичко от този клип. Рип. Всъщност то ще не. Малко да рипне. Добре, и Юлито трябва да рипне малко. Малко трябва да рипнеш. Така. И те двамата рипнаха. До тук с този клип. Пишете в коментарите. Ако клипа ви хареса, може да се абонирате за мен, да дадете лайк. Така, до следващия клип. Довиждане от мен. Аз бях Светослав Иванов. И довиждане от мен. И чао.